Днес от 18 часа по TV1 въпросите задавам аз, Генка Шикерова. Как се източват пари за ремонти на пътища? Бившият заместник министър на финансите и кандидат за депутат от Продължаваме промяната Андрей Цеков. За цената на фалита на КТБ. Бившият мажоритарен собственик на банката Цветан Василев. Ще изяде ли инфлацията парите за култура? Кандидатът за депутат от Демократична България Веселин Калановски.